Разом баски не снимаме на Uber, не на игричка, която е шутърка с... Нещо трес. Той е нов в YouTube, също и аз съм нов в YouTube, така че се надяваме да ви е много забавно с нас. Поне се надяваме. Линк към канала му ще има в описанието на моя клип. Но може би в неговия клип има линк към моя канал, но това е друга тема. Сега Не, ще... може, ако има. Що му кажеш? Вярвам ти. Той играе играта, която аз често казвам по телевизорите, но аз играя на Attack.io. Която е модерна игра. Да, съвременно. И просто виждаме, че имат на английски, там има повече Хора, които гледат клиповете. автоподборящите страни. Има ли такава дума, автоподборящите страни? Има повече просто от всички, защото повече хора гледат клипове на английски след това. Има ли дума, какъвто и да е друг език, за английски пише британски? Еми, на италиански мога снимаш, на немски мога снимаш, на испански мога снимаш. Между той испански оговорят половината свят. Той на мандарин ти мога да снимаш. Ако знаеш, можеш да снимаш на мандарин, макар че на мен не ми снима на мандарин. Може да снимам на английски също с някакъв плейс. Тоест клипчето му говоря на английски. Тъй, че хора. Надявам се клипчето да ви харесва. И ти си някакъв огромен. Аз в момента хора дебна. Надявам се клипчето да ми е заснето. Надяваме се с Nexus Play с клипчето да е заснето. Надяваш ли се? Но сега се надяваме вече да е успешно. Тъй, хора, гледате кратък геймплей на играта, който може да ви хареса. Но Nexus Play се отказа, макар че тази игра е безплатна. Значи, човекът, който разбере кой е най-пишия момент в клипа, може да спечели... Може да спечели опит... Да... Може да спечели... Снимане с нас или опит да снима с нас, смени Nexus Place на английски язик. Това може да спечелите. Ако разберете кой е най-пишен момент в клипа ми. За малко шак са притреп. Ето с... I believe I can fly, толкова. I believe I can fly. Но след малко като го сваля, няма си мисли, че може да лети. Освен ако той не ме свали първ. Но. Някой ме свали. Хора, ако клипчета ви харесват, може да цъкнете лайк бутона на клипа. Може да subscribe, разбира се, защото няма да ги откажем, защото ние сме развиващи се канали. Нови развиващи се канали. Прогресираме два, сигурно. Еми да.
То България за един ден ли е направена? Някой ме уби отново. Добре, човек, аз нямам нито един кил. Защото това сървърче е пълно с прота. Добре, кой е админа? Аз съм админа на сървъра. А, не. Да, май съм аз съм админ. Не, не съм аз админа. Защото ако бях аз админа, ще аз да направя играта. Тъй. Някакъв друг пич използва моето име. Все пак. Добре, бе, само ме убиват. Човек, кажи нещо за твоя канал. Казвам нещо за моя канал. Казвам, че моят канал е много хубав и аз със сигурност ще го посетите. А какво ще кажеш за моя канал? За своя канал ще ти кажа, че е уникален. Що му кажеш? Що му кажеш? Аз твоя канал ще кажа същото и за теб. Но хора стига с хвалбите, така че да продължа истинския гейминг. Защото това почти беше не... Аз динах левел хора, днес съм 6-ти левел. Тъй, ще поиграм още малко хора. Хора, стига съм повтарял. Ще поиграм още малко и ще спирам клипа. За да видим как се е получило и за да го качим. Защото ако не се е записал, може би ще има nagar.io. Аз много бях убит. Хора, днес тази игра не ми се получава изобщо. Но все пак. Ще го запиша заради вас. Заради вас. Хора, тук ще спирам клипа. Надявам се да ви е харесал. И от мен... Надявам се да се е записал и да ви харесва. Така че, довиждане!